Христовце, попка трендафил. Защо Христо остави Маришко тима, хана намери Марина твоята, хубаво си младост. Христо не ме е оставил Мариха и Дотин, Христо отиде Мари изкоплен, ските Балкани. Изкопленските Балкани Мариса стоил, страшен хайдутин Мариса стоил, славен воевода. Познахте ли изпълнителят на песента, която чухте? Разбира се, това е Иван Кремов. Неговият глас увлича, завладява. Неговият глас разказва за хредутите на Сливен, Котел и Жерона. Направление народно творчество при Българска национална телевизия и по-специално Мария Минчева, редактор в направлението, е решила да събере средства за издаване на аудиокасета с песните на Иван Кремов и за 2 клипа върху 2 от най-красивите му песни. Госпожа Минчева се обърна към екипа на предаването "Фолклорна магия" за съдействие. В нашия край е роден Иван Кремов. От този край е закърмен с голямата си любов към фолклора. Сигурни сме, че много са тези от вас, които ще помогнат да се съберат необходимите средства за тази аудиокасета. Затова обадете ни се, ако решите, че можете да отделите средства за касетата на Иван Кремов. Иван Кремов е роден на 2 март 1931 година в Жеравна. В двата му рода, в бащиния и майчиния, всички пеели, но не много пеел баща му. От него научил много песни: "Доди си, Паню Пашата", "Росен, Росен", "Пера се продават, мамома", песента за Хана Спарух и други. Тати, Бог да го прости, казва Иван Кремов, имаше голямо гърло. Запееше ли в кръчмата или на пътя, хората се отваряха прозорците да го слушат. Снягва ли, влиза в стаите им, студено е, но хората го слушат. Като тате никой не можеше да пее. Без него не ставаха хубави събирания. Пръв открива певческия талант на Иван Кремов неговият учител Данаил Константинов, автор на станалата антикварна рядкост монография за Жеравна. Кремов с умиление се спомня за първото си публично изпълнение. На 24 май, празника на славянската писменост, бил 14 годишен. За него този светъл празник е двоен. Бисирали го 4 пъти. От тук започва оная стръмнина, по която той тръгва крачка по крачка. Солист в гимназиалния хор в Котел, солист на хора в поделението, където служи, солист на ансамбъла на трудовите войски. Голямото трудолюбие, любознателност и упоритост, а най-вече талантът му го довеждат до концертните зали. От 1954 година той е на сцената. Joe.
Бяла не да проважда свинчалната си Рахнина не да Тебета сама оставям самичка слънце порти затваряй, със слънце порти Уважаеми радиослушатели, днес сме на гости в дома на господин Стоян Чобанов, известния наш кавалджия и педагог, а пък гост на предаването "Фолклорна магия" е госпожа Мария Минчева, редактор в Националната телевизия. Поводът е много хубав. Тя бе така добра да предостави на нашата фонотека песни на Иван Кремов, които вие много отдавна очаквахте. А пък, понеже сме работили доста време с Иван Кремов заедно, и така решихме да седнем и да си поговорим за този голям изтъкнат наш певец. Бай Стояне, какво е за тебе всъщност? Явление ли е Иван Кремов? Голям народен певец ли е? Какво ти е мнението като музикант, а даже и като творец, като писател? За мен Иван Кремов е явление. Защото друг изпълнител от тази част на Тракийската фолклорна област, Котлянския край, той е достоен защитник на характерните особености на песните от Котел и най-вече от родното му село Жарана. Освен това, той съдържа в себе си голямото чувство и любов към своя род, към своето семейство. Неговото цялото семейство са музикални хора, добри хора, хора, които любят, обичат хората и обратно те са посрещнати винаги с уважение от заобикалищите в село Жарана и в целия Котлянски край. Надявам се, че всичко това му е дало повод на Иван да бъде толкова щедър към хората, да изразява своята обич преди всичко със своите песни, защото своите песни той завладява и сърцата и умовете на заобикалищите ги. Така че за мен Иван Кремов е една ярък изразител на народните песни от село Жеравна и Котлянския край. А той си беше малко докачлив така на тая тема, като му кажеш чуй тая котлянска песен и той веднага казва, нали, тя не е котлянска, ами е жеравнинска и я запява. Ами нека това да го съхраним да е така. Ами, госпожа Минчева, добре дошли и на вас. Много ви благодарим от името на Радио Бимако за това, че бяхте така добра да предоставите тази музикална информация за нашата фонотека. Вие като какъв го познавате Иван Кремов? Така, аз благодаря на Радио Бимако, че мога да бъда негова гостенка.
За мен изобщо през гостуването ми в Сливен е свързано с много емоционални неща, тъй като преди 25 години всъщност аз за първ път се докоснах до Сливенския регион, до Сливенския Балкан, до сливенските песни и за щастие за първ път видях тук Иван Кремов. Когато бях в музикалното училище в Кота, аз не познавах Иван, тъй като аз бях само там един сезон, след това ме запозна господин Касянов с Иван Кремов и тогава всъщност разбрах той какъв голям дух и каква голяма душа и какво голямо сърце носи този българин. Няма да скрия, че човек, когато идва от една музикална академия, все пак един чист и сух академик и много нещата не може да ги усети. Аз съм може би живия пример за това, че усетих нещата тук, наживо, не къде, а тук между вас в Сливенския регион, Котлинския Балкан и Жеравненските хубави къщи. Какво да ви кажа, с Иван мен ме свързва не професионален път, а ме свързва една много емоционална връзка, емоционално приятелство от наши съмишленици, музиканти, приятели, които Иван събираше много щедро в своя скромен дом на граф Игнатия в София. Няма да забравя, когато Сашо ти ме запозна с Иван в едно, тук в Сливен беше, може би в една приятна кръчма, и когато Иван една салфетка ми написа първите собственоръчни неща към мене и каза: Мария, много те обичам, искам нещо да ти посвета. И ми каза две неща, да не сбъркам, защото той при Иван нещата са много добре построени и може би и аз мога да измера неговия стил, но те бяха 4 нещица. Когато Жеравна на дъбов лист хайдушка вест получи. Структурането продължава, вие знаете той колко е лаконичен, колко е точен в мисълта си и колко силно въздейства само с 2 думички. Даже човек само да ги чуе, те са вече една песен, те са вече един епос. За Иван можем да говорим много дълго, винаги времето не стига за такива хора, защото той е точно тези тип хора, които много тихичко, много безшумно, много скромно, много така без тази шумна, славна популярност на човек, който би се почувствал звезда, си минават своя път и оставя на много дълбока съда за всеки, който го срещне. Сега, разбира се, живота има много превратности. Той в момента живее между 4 стени, но на всеки бих пожелала да има такъв дух, такова сърце и такъв ищах да говори, да разказва и да пее, така както в момента Иван Кремов няколко пъти с часове ми разказва легенди, притчи и ми разказва песни, които са едни от най-големите бисери в епоса на българската фолклорна култура, която аз изобщо съм слушала или съм чела. Човек не може да остане равнодушен, когато чете стиховете на Иван Кремов, събрани в една малка бяла книжка «Жерави над Жеравна». Когато Жеравна на дъбов лист хайдушка вест получи, вземи настръхнал нож, излезна от кълдаръма,
да ти прегърнат стрехите, ранилите петли да ти попеят. Чуй порта, порта как събужда в нощта, на дъбов лист изгряла. Все ми се струва, че не бива да отбегнем неговата голяма заслуга в областта на своята педагогическа работа. Да, точно така. Той се оказа съвсем непринуден педагог, умееш да привлича децата към себе си със своята си шездроци, уважение и любов към децата. И някога, когато съм бил в негови часове, той забравяше, че се е свършил, продължаваше да пее. И изпотен. Ето тук се запрещаше ръкавите. Да. И затова децата го обличаха. И затова той има голямото уважение и любов от всички деца. Не само тези, които са пели при него, но тези, които са го слушали. Защото той беше жив пример, нали, на етичност, на морал, на дисциплина. Следователно, не може да отделим неговата изпълнителска дейност като народен певец, музикант от И да прескочим педагогическата му дейност. Така е. Особен дял има той, това заслужено място никой не може да отнеме. То ще остане за вечни времена. Защото той го правеше без остатък. Без остатък всичко това, което даваше. Нямаше резерви. Той търсеше най-интересните песни, които да привлече децата в своите часове и за да го заобичат и да ги пеят тези песни. Жеравна, село мое, Сабя островърха, село мое, пушка, кремаклия, птица в гърдите ми запърха, лудо биле в тебе да изпия, до огнището без глас да седна и отново с баба да пребродя, връх по връх заветните легенди, застоила и инже войвода, с бяла жеравненка да изсъхна, с любовта по тез харамии, мъко моя, Сабя островърха, песен моя, пушка, кремаклия. В рубриката за вашата фонотека днес ви предлагаме да имате един много скъп спомен, песента на Иван Кремов и инжена Гочо Думаше. Когато чуете сигнала, бъдете готови за запис. Ганка мама си думаши, мамо мо стара, мамо мо лошава. Силни вятрове
веяха, силни дождове валяха, обарята, мамо, събарят Филипчо, вите чардаци. Соледна дъска остана, на нея бяха кацнали дордвами сиви глава. Те бяха, мамо, вързани с двами златни синжиря. Ганкина мама думаши, сънети мама на хубаво галаби. Сватове голубые са сватове, а синжирите пъти